проблема. Изборите, срещата има беше конкретни, на 31 март. Конкретни резултати. На тази среща госпожа Цъкъров дойдох като на гост. Отново без ясни срокове. Единственото, което ми се повтаря, е, че те не могат да поемат ангажимент за гетто, което е създадено от Красна Поляна. Вместо да търси решение на това гетто, напротив, това гетто се разраства ежедневно. А с госпожа Фандъкова някакъв диалог? Да, всеки последен четвъртък се виждаме. Районната администрация има повече, имаше повече от лекия да се справите с проблема. Първата, първият документ, който казва, че това гето трябва да бъде премахнат, който е разбрал някаква година и е на пожарната. Пожарната констатира, че там не е възможно за живеене на хора. Следващия документ от 2009 година е създадена комисия по искане на господин Цъкъров. Комисията издава заповед за премахването на гетото и изваждане на хората, които живеят там. От 2009 година до по-рано 2016 година, вместо да се предприема действия по изваждане на хората, се предприема точно обратното. Хора там продължават да бъдат настанявани. Последната настанителна заповед е от 2016 година, ноември месец, което е против заповедта, издадена от нашето кметство. В гетото, вьетнамски общежитие, към ден днешен никой не може да каже колко хора живеят. Колко хора плащат? Хората там с настанителни заповеди за по една година. Една година. Първите настанени хора, социално слаби, там са от 93-та година с заповеди, всяка една за по една година. Никой не може да ни даде точна справка от нашата община, колко хора вътре имат правото на това социално преимущество да живеят там. Никой. Никой не знае вътре реалният брой на хората. Това, за което настояваме, е кратки срокове и ясни решения на нашия проблем. Търпимост повече Красна Поляна няма.